Така, сега мой гост е областният координатор на ВМРО Антон Андонов. Друг е повода да ви поканя, господин Андонов, но да започнем с това, което видяхте. Държавата отказва да финансира разделянето на тези сиамски бизнеси. Това заговорихме с вас, докато първо добър ден на вашите зрители и да бъде спорна седмицата вашата и на всички тях. А това заговорихме с вас, че този каос е доста странен. Тази жена е жена за втория си бъртовчет, което в доста държави, дори по нашето законодателство, е малко подсъдно. Оттам нататък, ако този брак беше спрян по една или друга форма, чисто законово, нямаше да се стигне до това, което току-що виждаме. А що се отнася за чисто медицинския казус, аз не мога да го коментирам, тъй като в крайна сметка е въпроса да се запазят живота на тези деца. Но ме питате, но е кой ще плаща? Да, кой ще плаща, това също е интересно. То в крайна сметка и вие, и аз, както и голяма част от вашите зрители, си плащаме здравните осигуровки. И не може да се стигне до този вариант, че едва ли ние сме длъжни на подобни хора, които са реално един е за Сливенския, другия за Старозагорския затвор, да се занимаваме с неща, които просто ако имаше държава, ти нямаше да се случат. Сега да преминем към повода, заради който ви поканих. Добра новина. Признаването на българското малцинство в Албания. Точно. Това победа на ВМРО ли е? Или на цялата държава? Това е победа на цялата българщина, ако трябва да бъдем точни. Факт е, че може би почти 100, от 1913 година, всъщност, ако започнем да търсим процеса оттам, се правят опити за признаването на българско малцинство в Албания. И последните неща, които се случиха, показаха, че когато ние сме единни и когато държавата знае своя интерес, нещата се случват. Защото ако трябва да бъдем точни, в първоначалния доклад на Междуведомствената комисия в Албания българско малцинство нямаше. И с едновременния натиск и на депутатите от ВМРО и на нашите евродепутати, показахме, че когато сме единни, каквото пише горе на българския парламент, Съединението прави силата, ние получихме признаването на нашите сънародници като малцинство в Албания, което чисто стратегически погледнато напред би улеснило и протестите в Македония, защото не може да едната граница да има на българи, те изчезат, но шо пък се появяват с около 500 км. Така че това е победа на цялата българска държава и тук не трябва да делим и да се бием в градите кой по-най. Просто свършихме нещо, което трябваше да бъде свършено. Какво очаквате след това? След това решение? Така или иначе, ако сте се позагледали в идеите, които ние от Обединени патриоти предлагаме за председателството на Европейския съюз, това е тезата за по-стабилни Западни Балкани и присъединяването им към Европейския съюз. Това е една стъпка в тази посока. Така, господин Данов, започна политическия сезон, обаче едно такова много голямо политическо говорене, напрежение, много ви упрекват вас, патриотите. В какво ни упрекват? И къде е напрежението? Нагоре. Вие не може да не знаете, че от две партии настояват за оставката на вашия партньор Валери Томов. Избирателя през месец май показа как трябва да бъде разпределен българския парламент. Аз не мисля, че ние от Обединени патриоти или нашите коалиционни партньори от ГЕРБ до сега сме направили нещо, което да наруши основния закон на държавата, това е Конституцията, разбира се, или пък някой от народните представители, съответно министрите, е уличен в корупционна схема, в нещо, което е нарушило законите на страната, за да може да се иска неговата оставка. Опозицията, в крайна сметка, е длъжна да води политически живот и тя го прави на наш гръб. Ние имаме доста по-сериозни неща, отколкото се занимаваме с някакво безмислено политическо говорене. Връщаме се тук. На последното си заседание, вие сте общински съветник, местния парламент прие промяна на общия устройствен план на града в частта му за Бедечка. А някои от собствениците ще бъдат обезщетени с военни имоти. Имайки предвид, че вие сте в близък контакт с министърът на отбраната Красимир Каракачанов, какво се случва с тези военни имоти? Ако трябва да се върнем малко по-назад, според мен това заседание на общинския съвет беше доста закъсняло. Аз винаги съм развивал тезата и продължавам да я защитавам, че в крайна сметка бяха похарчени пари за референдум, от който още зато нямаше огромен смисъл. И моята логика винаги е била такава. В крайна сметка за тези 51 общински съветници са гласували, ако не ме лъжа паметта, пък може да обърка малко, но може би 60 или 70 хиляди души. Говоря за 51, които са. Така че те имаха и все още имат достатъчно мандат да вземат решение, но от тук нататък това е решение на правителството. Това, че с
съответния терен е в Министерството на господин Каракачанов, това решение ще бъде взето в Министерски съвет, но ние ще направим всичко възможно този проблем и този процес да бъде решен доста по-бързо, тъй като, съжаление, клаузата в закона е, че обезщетяването на тези хора може да продължи и 15 години. Такъв е закон. Но мисля, че този проблем, заедно с кмета Тодоров, ще бъде решен доста по-бързо. Защото в крайна сметка това е. За съжаление, ние наследихме нещо, което, ще използвам любимата ми турска дума, е забатачвано вече десетилетия наред. И трябваше да има политическа воля това да се случи. Можеше да се случи и по по-бърз вариант и по-добър, но в крайна сметка по-добре е да има някакъв край на тази сага, отколкото никакъв. Ще даде министърът на отбраната имоти. Доколкото имам информация, да. Тоест, той ще предложи на общинска, на, извинявайте за която грешка, той ще предложи на Министерски съвет тези парцели да бъдат прехвърлени на община Стара Загора. Добре, и сега искам да ви попитам, имахте идея за преименуване в област Стара Загора на местности и места, които са с турски имена. Вие сте в тази комисия. Какво се случва, господин Антонов? Заседава ли тази комисия? Докъде стигнахте? Ще ви поправя. Говорим за община Стара Загора, не за област Стара Загора, тъй като общинския съвет няма как. Защото ВМРО настояваше и за други. Това е много стара наша идея, която с нашите приятели от Атака, която, ако е дал Господ, ще бъде приключена до месец, може би два. Комисията събира няколко пъти. Показва се, че задачата ни още не е лесна, тъй като говорим за над 650 топонима. Някои от тях, както казаха експертите, които ние сме помолили да ни помагат, са на един арабско-турски език от 16-17 век. Някои от тях са по-българени, но мисля, че след още едно или две заседания ние ще бъдем готови и ако не на сесията през ноември, то на сесията декември задължително ние ще вкараме промената на тези 650 топонима. Горе-долу толкова са. Не съм си играл да ги сметам точно, но все пак говорим за град Стара Загора с неговата околност и още 51 села. Много ви благодаря, че приехте поканата ми да участвате в предаването. Да не забравяйте, че днес е ден на шефа. Да му честитите празника си на вашия шеф. А ние продължаваме, уважаеми зрители, само след секунди. Всичко.